родители, Бог да ви благослови. Добре сме дошли, събрали сме се по чудесен повод. Честито ви е Рождество Христово. Вярваме ли, че днес е Рождество Христово? Честито Рождество Христово на всички вас. Бог да ви благослови изобилно. Добре сме дошли, ще имаме едно чудесно тържество и ще имаме, както винаги, и подаръчета. Нека да се изправим всички, и големи, възрастни, и да имаме една молитва да благодарим на Бога за Неговото Рождество и тази вечер. Съгласни ли сме? Господи, благодарим Ти тази вечер за Твоята прекрасна благодат. Благослови нашето събиране, благослови всички дечица, всички родители, всички баби, дядовци и всички, които са дошли на нашето тържество, за да те уважат и да уважат и нашето служение. Ние Ти благодарим и тази вечер. Молим се Твоята прекрасна радост, благодат, сила, насърчение да бъде върху всички нас. Благодарим Ти, благослови Господи, да има пълен ред, порядък и всички да се отидеме радостни, насърчени и преблагословени в името на Исус. И заедно всички да кажем амин, амин. Нека да седнем, скъпи дечица, и сега ще ви изпеем няколко така хубави детски радостни песнички. Има една чудесна песен на едно детенце, което е пееше преди време. Въпреки че тя е така хубава песен за земята и за децата, понеже имаме тук една млада изпълнителка. Виждате ли я тук? Ето я. Нея да я поздравиме и ще й пуснем да пее тази песен. Децата се усмихват, наистина радостта ще е повече, нали така? Добре! Кой да прави на цветята? Кой направил е цветята?
Господа, давайте в ритъма. Той ме отвори.
Чудесна песен, ако си щастлив с Исус. Ако си щастлив с Исус, хропай с нас. Тряскай с нас. Ако си щастлив с Исус, седате и там също. Има достатъчно места, така че добре сте дошли, скъпи дечица, и пораснали, и малки. Бог да ви благослови. Колко от вас сте пораснали вече деца? Има ли пораснали? Сдигане на ръка. Кои не сте пораснали? Браво, добре, че го осъзнавате, че още не сте много пораснали. Добре, ще пеем още детски песнички. Няма как, защото сте деца. Хайде една песен, която знаете всички и са ви учили във вашите църкви. Кой направи слончето с хубота? Чували ли сте тази песен? Тя е всеизвестна, стара, младежка, детска песен и всички знаете като деца. Нали така? Кой направи слончето с хубота? Слончето с хубота, слончето с хубота. Кой направи слънчето с хубота, аз татко Бог. Кой направи мигащи звездички, мигащи звездички, мигащи звездички, мигащи звездички. Кой направи мигащи звездички, кой направил
птичките в небето. Някоя песен, която искате да изпееме детска, някой така иска една детска песен, а? Казвайте, която добре знаете. Ние може да ви пееме до утре сутринта. Въпросът е вие коя песен харесвате, а може и да не е много детска, може вече да е младежка. Няма така. Внимавайте с камерата. Само деца, айде махнете се там около камерата. Защото... Ами, елай премести на сучия там. Не, той трябва да види в окуляра. Добре, ще пеем ли още песнички? А? Айде ще ви спеем една, която знаете всички, вярваме. И в нея се пее, че ще отидем в рая един ден.
Бога. Айде още една такава песен. Аз имам баща. Чували ли сме, брати и сестри? Или т.е. скъпи дечица? Небесен баща, той се грижи за мен. Аз имам баща, небесен баща, той се грижи за мен. Аз имам баща, небесен баща, той се грижи за мен. Аз имам баща, небесен баща, той се грижи за мен. Слава на Бога. Ами добре, ще пеем ли още? Добре, нека да поздравим хвалението. И сега ще си кажем за няколко минутки няколко неща, скъпи дечица, понеже днеска е Рождество Христово, нали така? Какво означава това? Знае ли някой какво означава Рождество Христово? Добре. Значи, трябва да направим разлика между Бог и Исус Христос. Исус е също Бог, но тук се е родил Исус, не Бог. Нали така? Исус е Божия син. Нали така? Добре, сега ще ви задаваме малко въпрос, че тук има един хубав банер и нека да дойдат... Къде отиде? Банера, за да може да отворим по него. Скъпи дечица, и ще след това ще ви раздадем подаръчето. Не искаме малко да отговаряте на въпроси. Съгласни ли сте? Колко от вас сте чували нещо за благата вест? Знаете нещо все пак? Чували ли сме? Ти си чувала, чудесно. От кой си чувала? От баба ти. Нали така, баба ти, тя е проповедник във вас. Добре. Сега, ще ви задаваме малко въпроси тук по едни хубави картинки и ще си припомним рождението на Исус.
Колко от вас знаете кой е сътворил света? Да, отворете на първата страничка. Спомня ли си някой? Знаете ли откъде сме произлезли, скъпи дечица? Кажите. Откъде? От мама и тате. А мама и тате от деда излезаха? А те откъде излезаха? И така, като се върнеш назад, докъде стигаш? До Адам и Ева. Добре. А Адам и Ева кой ги е създал? Добре. Ето така трябва да разсъждавате. Да може и другите да слушат и да разбират. Добре. Тук на тези... Чакай как да застане. На тези рисунчици, виждате, в началото Бог създаде небето и земята. Земята беше пуста и неустроена и тъмнина покриваше бездната. И Библията казва, че Бог заповяда да бъде светлина и стана светлина. Сега, за тези, които не знаете, светлината е създадена преди Слънцето. Слънцето знаете ли какво е? Слънце виждали ли сме? Така. Виждахте ли Слънце? Не, не сте виждали. Добре. Само на върбето няма, иначе на друга да има на всяка. Добре, шегуваме се. Нека да се радваме, няма проблем. Слънцето го е създал Бог, но той го е създал в третия ден, но в началото е създал светлина без слънце. И сега, колко от вас знаете, колко е голямо слънцето? Знае ли някой? Не. Кои ходите на училище? Я да видим с сдигане на ръка. 1, 2, 3, 4, 20, 30. Вие не ходите, така ли? Вие вече сте старите там в училището. Добре. Бог е създал Слънцето. Слънцето е 110 пъти по-голямо от Земята. Това чували ли сте го в училище? 110 пъти. Знаете ли какво означава това? Ето тази стена е 20 метра. 110 пъти по-малко от тази стена е едно такова разстояние. Ето толкова. Значи спрямо Слънцето, Земята е едно миниатюрно нищо. А Земята е голяма и ние живееме на нея. Нали така? А знаете ли, вие пък спрямо Земята колко сте и ние, всичките човеци? Ние сме едни прашинки пред Бога и пред този, който е създал света. Библията казва, че Той, в Него живееме, движим се и съществуваме. Така че, като говорим за сътворението на света, никога не се... Да, ще сложим друг. Никога не се съмнявайте, че света е създаден от някой, а света е създаден от Бога. Защото само Бог може да направи нещо такова голямо, нали така? Това, че не се вижда Бог, това не е проблем. Рано или късно ще го видим. И така, нека да отидем на другата страничка. Така, на тази страничка какво виждаме тук сега? Птици, вода, кажи. Природа. Каква природа е това? Това какво е? Мечка? Костенурка ли е това? Добре. Крокодили ли са това? Айди да участвайте. Какво е? Риби, кажите. Рибки, добре. Друго, какво има тук? Това? Штраус ли е това? Орел. Идеално. Значи ти си виждал орел. А това какво е? И това ли е орел? Добре. А ето тук едно има. Медузи. Добре. Значи, между другото, костенурката е нещо много хубаво, което Бог е създал. Тя е много умно животно. Защо? Защо е нещо интересно, може да мислите? Защо? Кажи. Така и не само това. Но костенурката си живее в своя... Тя си ходи с къщичката на гърба. И като закъса, била е на лесново до късно и не може да се прибере, и тя си влиза в къщичката и си спи. Нали така? Закъса костенурката някой път или някъде друго, няма значение. Шегуваме се, разбира се, но това е животното, което е, може да живее на всяка точка на земята и да си спи вътре при себе си. Няма дом, за разлика от другите животни, които, включително и птиците, трябва да имат гнездо, където да направят малки, да се родят, т.е. да се снесат яйца, да се родят малки пиленца и така. И всичко това Бог го създаде на четвъртия ден.
Бог създаде от водата да произведе всичките тези риби. Да, секундичка, всички тези рибки. Виждали ли сте рибки? Виждали ли сте колко са красиви? Не сте ли си задавали въпроса, кой успя да им вложи така на тези майки да родат такива красиви рибки? Да, кажи. Ти, че си бил за риба, не знам, че си бил в рибата вътре да я виждаш, нали така? Виждаш ли я рибката? А? Не хванахте нищо. Но все пак мечтаехте да хванете нещо, нали така? Добре, има рибки, които са червени, зелени, красиви. Че ние да се напънем не може такива красоти да изрисуваме. И всичко това го е измислил Господ и това се предава в поколението, нали така? Добре, сега ще говорим след малко за едни други такива красиви рибки. Така, след това какво създаде Бог на земята? Какво създаде, освен от водата, рибите и птиците, друго какво създаде? Да, казвайте там. Кажи Александра, давай Александра. Кое? Животните и природата. Добре, ти какво искаш да кажи? Да, кажи, да. Добре. Друго? Лъвове, слонове, дърветата. Добре. Точно така, верно е това. Вижте, тук на тази рисунка има, това са едни такива мечета, тип панда. Тук са маймунки. Това са слонове. Сега, това, което искам да ви покажа тук, че всичките животни са симетрични, красиви. Нали? Не им стърчи по нещо, нали, тук, или някакви изчомпени. Всичките са скромни, имат си лица, имат по две очи, няма нито едно животно с едно око на челото. Тоест, Бог ги е създал красиви. Искам това да наблюдавате. И, включително, това е едно фламинго. Виждали ли сте фламинго? И тези животинки са създадени всяка със своята си особеност, да могат да живеят в този свят, да се хранат и да служат на човека. И това Бог го създаде от земята. Те не са излезли от нищото. И така, даваме нататък, включително и жирафите. Сега обаче, освен тези животни, Бог създаде и какво друго? Хората. Хората са животни на два крака, нали така? А? Добре. Не, ние сме повече от животните. Ние сме венеца на творението, нещото, което Бог създаде, най-важното нещо, това сме аз и вие. Красиви ли Бог ни е създал? А? Красиви. Аз се обърнете ли наляво надясно? Има ли красиви около вас така? Или само вие сте красиви, другите грозни? Бог създаде всички много красиви, скъпоценни дечица. Всички, и момчета, и момичета, и баби, и дядовци, и войчовци, и лели, и стринки, всички са красиви, нали така? Обаче, за съжаление, имат много тежки характери. Ето сега тук, да речем, това момиченце се казва Иванка, а тази Пенка. Нали? Има ли някой с такива имена? И Иванка е откраднала куклата на Пенка. Има ли такива случаи? Вика, сте били малки и се дърпате сега, особено където са 2, 3, 4, 5 сестри или братчета и така. Да, кажи. Дърпахте си ги, нали? И ти успя да наделееш. Добре, чудесно. Но това нещо не е добро. Това нещо не е добро, нали така? Тоест, когато Бог създаде децата и хората, оказа се, че в хората има много зло. Изключително много зло, което трябва с течение на живота да излезе от тях. Нали така? Отмъстителност, побойнически дух, омраза и всичките тези неща ги има. Ето, вижте, те са още деца и се мразат. Пък ама ли като станат възрастни, вече си будат очите сигурно и ще се колат. Друго нещо, което виждаме тук, това са едно семейство и това е едно тяхното дете. И какво прави бащата? Разбира ли се? Какво прави бащата на детето? И детето какво прави? Как се държи? Лошо се държи. Така, значи,
Това детенце е непослушно на родителите си и отговаря, държи се лошо, проявява инат, нали така? Вие проявявате ли инат понекога вкъщи? Има ли такива случаи? Добре. Така, мислите ли, че ние не сме проявявали, като бяхме като вас? Всички са проявявали. Обаче, има един проблем. В Библията казва, почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре тук на земята и да живееш много години. Значи, когато си във война с твоите родители, ще го дигнем това, когато си във война с твоите родители, ти рискуваш Божието наказание. Нали така? И също другото, което е, че по някой път децата говорят лоши думи на родителите си. Случвало ли ви се? Така. И какво установихте, че това е полезно, нали така? Знаете ли как се оправя това нещо? Когато вие станете родители, вашите деца ще ви псуват по същия начин. Това е абсолютен закон. Всичко в този свят се връща. Каквото правиш на родителите си, на тебе ще го правят. И затова по-мъдрото е, вие като деца, още сега да внимавате. Да бъдете послушни, за да бъдете добре в този живот. Съгласни ли сме? Добре. Тук пък, когато играят, по време на игри, се случва някой да се подиграва на друг. Имало ли е случай да ви се подиграват на вас? На някой от вас? Имало е, нали? За какво са ти се подигравали? За всичко. Какви лоши. Доведи ги тук да ги дресираме веднага. Значи, ако вие никога не се подигравате на другите, и Господ ще направи и на вас да не се подиграват. Но ако ние, ако вие се подигравате, и на вас ще ви се подиграва, то зависи от нас. Но дори и да попаднете в такива среди, сред такива съученици, не се притеснявайте, просто трябва да понесете всичко това. Нали? Сега може да ви се подиграват на тема происход. Тук, особено в наша страна, на тема външност. Някой бил по-черничък от друг, на тема от кое се лоси. И така нататък. Най-гадни подигравки. Важно е вие да не се подигравате с хората. Аз съм ви казал веднъж за една наша вярваща, която цял живот се е подигравала на учителките си. Колко от вас се подигравате на учителките си? Да видим. Вие, другите и ти. Така. И сега вижте, тя същото го каза, че се е подигравала. Една от учителките била с много високи диоптри. Другата била много пълна, дебела. И тя се е подигравала. И като минаха 20 години, каза, аз съм сега много пълна и аз съм сега с големия диоптер. Тоест, това, което се подиграваш, това ще ти се случи. Това, от което те е страх, това ще ти се случи. Обикновено подигравката е, защото някой го е страх от нещо, но сега няма да влизаме натам. Даваме нататъка. Така, Исус сме чували, нали така? Исус дойде на земята и той дойде, за да умре за хората. Нали сме чували това нещо? Той се роди преди 2021 година, на днешния ден празнуваме неговия рожден ден. И вече 2021 години цялото човечество празнува раждането на Исус. Тук на тази рисунка виждаме Исус обича децата и той практически се радва да общува с тях. Запомнете го това, Исус ви обича и той иска вие да си общувате по време на вашия живот с него. Как става да си общуваш с Исус? Как става? Някой знае ли? Как се нарича общуването с? Да, кажи. С молитва. Какво значи молитва? Споделяш това, което ти е в сърцето на Исус Христос. Това значи да общуваш с Него. Казваш му, Господи, еди кой си не ми обръща внимание, моля ти се, това ме мъчи. Господи, учителката, еди какво? Смешно да й кажеш лоши думи или клетви, както някои са казвали клетви, ти кажи на Господа и той може да я промени. Разбирате ли? С течение на времето. Но за да общуваш с Исус, се иска малко смелост от твоя страна, молитва, може да се молиш къщи, може когато си лягаш по време на училището, винаги трябва да се молиме, нали така? Добре, даваме нататъка.
Исус дойде, живя един праведен живот и върши много хубави чудеса. Тук е описано едно от чудото, в което Исус мъмре бурята и вятъра. Спомняте ли си това чудо от Библията? Исус пътуваше с ладията и стана голяма буря. И когато стана тази голяма буря, учениците се изплашиха много и помислиха, че ще умрат. Спомняте ли си я тази история? И наистина бурята беше много голяма, големи вълни. Някой виждал ли големи вълни? Тук няма Полесново или Пелин вълни, такива не сте виждали, а? Виждали ли сте? Има вълни, нали така? А тези вълни, които са породени от тази буря, са били изключително големи и чак тези големи мъже са се изплашили. Обаче Исус спеше на възглавница, там се казва, близо до, до задния край на лодката. И се казва, че те го извикаха и той стана и смъмря бурята. И всичко утихна. Или с други думи, това, което ни показва тази история, каква голяма власт има Исус Христос. На нас не се иска да имаме власт, но нямаме и никога няма да имаме, но Той има огромна власт. Той с две думи може да утиши, утиши всяка една ситуация, да утихне всичко с две думи от Негова страна. Тук се случи така, че Лазар беше умрял, това е Неговия приятел. Лазар беше брат на Марта и на Мария. И когато беше умрял, беше от 4 дена в гроба. Какво може да прави Исус друго? Знае ли някой? Усещате ли се? Кажи. Чудеса, да. И какво точно чудо е това? Възкресяване на мъртви. Да, говорете, за да може да става така като общение. Исус възкреси Лазар. Исус може също да възкресява и днес, когато е неговото желание, разбира се, и когато има план и цел. Ако човека не възкръсне, той заминава за рая, който е бил вярваш и който е следвал Бога, не всеки. Само който е спасен и вярва в Бога, той ще се спаси. И оттам нататък живота продължава цяла вечност. Никой не изчезва, нито се изгубва някъде. Всичко е ясно. Хората починали, те са, всичките са при Бога, тези, които са били вярващи. Така. Отиваме на следващата картинка. Исус нахрани тук с 5 хляба и 2 риби 5000 души. Спомняте ли си тази история? Предната. И той преумножи. Значи той може да снабдява нужди. Исус може да снабдява нужди. Той преумножи тези хлябове и преумножи рибите и нахрани 5000 мъже, освен жените и децата. Значи около 20 000 души е имало там на това поле и това беше огромно чудо на снабдяване. И понеже Исус Христос е същия скъпоценни дечица, вие ще виждате в живота си много такива чудеса, когато го търсите, когато живеете с Него. Много чудеса. Искате ли го? Вие трябва да го търсите в живота си, това, което ви казах, да се научите да общувате с Бога, не само с човеците. На Бога не можеш да му говориш псовния и лигавщини, и такива неща не върват. Там се говори искрено от сърцето, това, което ти е в сърцето. И така, Исус умря на кръста за греховете на целия свят. Колко от вас знаете какво е грех, грехове? Да откраднеш, грях ли е? Колко от вас сте се открадвали нещо? Имаме ли такива случаи? Няма никой. Вие сте много свят. Само ти, сестра. Браво, добре. Значи, всяко нещо, което е зло, което е лошо, включително говорене на хули, на обиди срещу родителите, е голям грях. И това нещо Господ не го одобрява. И сега Исус обаче, със своята добрина и любов, той отиде и умря на кръста, за да понесе греховете на човеците. Ако Исус не прости вашите грехове, тези грехове вие ще трябва да си ги плащате, деца. Разбирате ли? Както примерно в земната система, ако някой отиде и убие човек, какво ще го направи държавата? Какво ще го, ще го сложи министър-председател? Да, какво ще го направи? В затвора, точно така. Нали? Първо при съдята да изяде един бой с пръчки, и след това в затвора за 20-30 години. Същото и тук. Всичките ви грехове се трупат и рано или късно ги плащате. Но, ако
ти дойдеш при Бога, искаш прошка, Господ е силен да те освободи от тази ти наклонност да вършиш грехове. Ясно ли е това? Става ли ясно? Затова най-добрият начин да се освободиш е при Бога. Да, кажи. Давайте. Това е много лесно така, ако, нали, за тези, които не чувате, казва, че в някои държави, как ти беше името на теб? Християнчо, в някои държави. Кои са тия държави? Да пращаме нашите затворници там, да прочитат 2-3 глави от Библията и айде пак кръчмата и в цялата Библия. Ма това е благодат да си в затвора, значи християнчо, нали така? Трябва ли да прочета цялата Библия, за да ги освободят? Деда можеше, нали, да наде така. Така че Исус умря за всичките ни грехове, хората плачеха. Той не беше направил нито един грех, нито една грешка, нито с мисъл, нито с дума, нито с действие. Не беше откраднал нищо, не беше намразил никой, нито едно зло не беше направил. И въпреки всичко, понеже има дявол в този свят, вижте света с какво го нахрани, как му се отблагодари за неговата жертва. И така, отиваме на следващата страница. На третия ден, какво се случи, дечица? А? Ангелите дойдоха, ма преди да дойдат ангелите, какво стане? Исус го положиха в един гроб, нали така? И на третия ден, какво стане? Възкръсне, е толкова просто. Какво значи някой да възкръсне? Значи е жив и днес, да. Да се съживи, точно така. Обаче, като се съживи отново, пак ли трябва да умре? Това означава, че Исус е жив и в момента, нали така? Къде е Исус в момента? Къде се намира? Да? Така, в небето, в рая, добре. Другаде? Я, управете камерата там, че те... Не я пипай. Да, казвайте, къде? Къде се намира Исус, скъпи дечица, в момента? Три места, да? Навсякъде, виж колко мъдро отговаряш. Точно така, добре, че има някой да ти подсказва там. Този някой трябва много да го слушаш и да те учи на истинските Божи дълбочини. Точно така, Исус е навсякъде и на всяка точка на земята. Където и да отидеш и викаш към Исус, Господ е там. И още на едно място, къде е? То е ясно, че другите планети, но на другите планети не е казано, че има живот, но още нещо, още две места, айде ще ви кажа, две места, където е Исус в момент, освен на небето, освен навсякъде, другаде. Тук в нашето събрание, Библията каза там, където са събрани двама или трима, и аз съм помежду тях. И в нашите сърца. Амин. Какво значи в нашите сърца? Този, който ти дава утеха и мир, е само и единствено Исус. Дечица, вие може да минете през ситуации, която да нямате мир. Имали ли сте такъв случай? Ви страх в училище или някъде другаде? Само Исус, да, кажи. По-силно. Какво? Случвало ти се, нали? В такъв момент какво трябва да правиш? В такъв момент. Какво се прави? Кажи ти. Да се молиш, защото единствено Исус може да донесе мир на човешкото сърце. И никой друг, никога по друг начин. Да знаете, само Господ може да ви даде мир, може да ви даде утеха, може да ви научи как да живеете, какви правилни взаимоотношения да имате. Да знаете, той е най-добрият учител на взаимоотношения трайни. Иначе, когато взаимоотношенията са ни диви и груби, и ние загубваме близките си приятели. Разбирате ли? Ако вие, които сте си приятели, вие се държите диво, грубо, като тивачета, вие ще си ги загубите тези приятели. Нали така? Но ако взаимоотношенията са ни взаимоотношения на любов, на търпение, на уважение на другия човек, уважение на възрастните. Уважавате ли ги възрастните? Добре. Не забравяйте, че вие ще станете 100% възрастни и ще трябва вас да ви уважават. Така че по-добре от сега свикнете.
И така, добре, той възкръсна на третия ден, яви се на учениците, яви се и на целия свят, тогава около Израел. И днеска всички деца, тук на тази последна рисунка, които търсят Бога, вижте как имат щастливи лица. Хората с Бога са с усмихнати лица. Знаете ли го това? А те не са някакви мрачни небесни, такива си избиждава. Ти си с дявола тогава. Дявола се шири в душата ти. Веселият човек, пълния с радост и с мир, това е вярващи човек, който е пълен с Господа. Така че аз ви насърчавам винаги да правите това, което правят тези деца. Те се молят, четат Библията, изучават и растат в Бога. Толкова по тия въпроси. Има ли някой някакъв въпрос, нещо да попита? Кажи. През кой век? Как се разбира кога е роден Исус? Знаем ли? Коя година сме днеска? От кога? От една година. От какво е 2021 години? От какво? От сътворението на света ли? От както е луната дошла? Или от слънцето как е? Ето бе, сега разбрали в кой век си. Ех, тая глава, трябва малко да я поремонтираш там. Добре, някакви други въпроси имаме ли? Сега, значи, ще раздадем тези подаръчета, но ще направим следната така организация. Колко от вас сте до 4 годинки? Или родителите? Да, Руми, ти ще вземеш за всяка възраст. Да, ти на 4 ли си? Не, зад тебе. Дето дига ръка. Значи, първо да дойдат децата до 4 години. Ако детето е мъничко, както е на брат Ангел детето, ела с него. За да може тук тези... Да, извиквам ги. Идвайте. Елате тук, тези подаръци, ние сме ги разтварвали. Руми разтвари цял тир тук преди няколко седмици. Руми, кой, нали, беше ти тук, си забравила. Добре, те ще ви дадат, елате тук, и след това да се готват от 5 до 9 годишна възраст. От 5 до 9. Сега, първо най-малките, елате тук при мен, не там. Тук. И сега ще си направим снимки. Боги, можеш ли да снимам? Айде, да, ела ти да снимаш. Снимай ги с кутиите и... ела тук сега. Така. Ками, би ли им раздала ето от тези книжки по една писалка? Или който иска да помогне от вас? Ето тези две кашончета с писалки и с книжки. Ето ги, вижте ги какви са. Много си весела ти, бе. Как се казваш ти? А ето... На тези... Всички, които идват тук, им даваш по една писалка. Така, сега ще ги снимате, няма никакъв проблем. Само това ли са до 4 годинки? А? Така. Е, тук има един, още не има подарък, като гледам. Но за момченци, тук в лявата част. А, той му е долу подарък. Така, а Рая, имаш ли подарък ти? Нямаш? Кажи на какички ти там, как може да изпуснат теб. Ти си толкова важна. Добре, айде, дечица, усмихвайте се аз да ви снимат какичките и лелички. Гледайте насам. Ей, как се казва този Штурчо? Къде тръгна ти, бе? Ма ела тук, бе. Ма тук ти зарязай подарък и всичко. Стой с него. Стой, че той не знае къде се намира. Айде, усмихвайте се там на снимките, на фотографии. Дигнете сега кутийките. А, така, дигнете ги с кутийките. Гледи, пак тръгна. Усмихнати. Добре. Рая, дигай нагоре, бе. Не надолу. Нагоре, знаеш ли къде? Кутийката е така, е, дигни. Кутийката. Ма и тя горката не знае какво да прави. Зими кутийката. А, така. Дръж така. Айде, снимайте, родители. Добре, ти как се казваш? Как? Пелети. Не си казва добре. Какво? Цвети. А ти?
Ленка. Мелен. Мелен. Добре, аз мислих, че Пелети е, ама той е Мелен. Добре, много сте хубави, бе. Рая, много послушна, Боги, чудесна. Айде отивайте сега при майките и татковците и да идват от 5 до 9. Бързичко. От 5 до 9. Много са сладенки. Винаги да ги водите. Утре имаме от 5:30 служба. Ще имаме с нашите прекрасни младежи сценка. Така че ви каниме всичките отново. Много хубава сценка. Утре е нашата рождествена служба. Айде от 5 до 9. До 9. Идвайте бързичко. Ти на колко си? Ти на 9 ли си? Такава стара си. Как може? Добре. Айде, дечица, това ли сте само до 9? Дани, ти на колко си? Ти на 10, ти си старото куче вече, се удъртя. Добре. Ето сега, да, помагайте, книжки и писалки. Така. И по същия начин правиш снимките, нали така? Ти на 9 ли си? Ими нищо не е, добре, това е за тебе. Това е за тебе, ето до 9. Добре, ще има за всички, няма да се притеснявате. Да. Да. Сега, има ли други изпуснати от 5 до 9? Ако сме изпуснали. Елате насам, че много се гъчкаме тук и някои. Ти как се казваш? Как се казваш ти? Юлия. Браво, бе, Юлия. Виж кога си хубавка. Ще станеш грамадна, силна. Нали така? Кой те доведе тук? Мама. Къде е мама? Я покажи там. Ето там е мама. Нали така? Чудесна. Много хубава дечица. Сега, дигате кутиите, децата, над главата. Не главата, дигате кутиите, дигате. Ето така, над главата. Главата, знаете ли къде се намира? А? Под носа. Айде усмихнатите. Така. Някой изтърван? Ако някой сме забравили да си казва, защото подаръци имаме. Така. Гледате книжките. Гледай напред. Ти как се казваш? Ла-ла-ла-ла. Внимавайте да не щупиме нещо. Добре. Ето ти. Как се казва той? А? Как му беше името? Георги. Георги, какво става, бе? Борбата е тежка, нали? Труден е живота. Може да преодолееш тези трудности, нали така? Айде ни усмивки там към родителите, усмихвайте се. Добре. Чудесно. Добре. Сега, сядайте си бързичко, вие скъпоценни. А, така. Александра, сядай си. Гледайте, не се притрепите. Лекичко се стъпва по стълбички. А, така. Добре. И сега, от 9, от 10, т.е. до 60 вече може. До 20, айде. От 10 до 20 тук. До 18. Има ли на 18? А? Защото те са много бебички, иначе подаръците няма да ви се... Идвайте тук. Само, че трябва да се наредите хубаво, за да може да има място. Така. Гледате напред. Ела, давайте. Сгъчкайте се. А, така. Давайте, давайте, смело, нарежете се. Вие откъде сте? От Елин Пелин. Чудесно. Я се наредете сега внимателно, така отпред. Добре, добре. Сега на по-големките ще им давате от тези 10 до 14, но на по-малките, момичета, давайте. На по-малките ще им дадете, защото те няма да стигнат. Не, ето тези, виж. Тези може от 5 до 9. Защото няма да стигнат всичките. Те са по-малко. Които ги видите, че са по-наголямки, така по-големки, им давате от големи. Елате насам малко, влезте, давайте, давайте там. Снимат ли ги там, хващат ли ги? Добре, давайте наляво, наляво. Така. Добре.
Тук на първия ред виждам три, които са над 14 нещо. Вие отказвате подаръци, така ли? Може да ги подарите на някой в нужда. Така. Ето ти на тебе. Тези писалки се разписват, защото са били на студено и леко може да са замръзнали. Разписвате си ги и те ще тръгнат. В залата има ли някой останал без подаръци, които сте тук и искате да получите? Има ли такива? Елате насам, давайте насам, за да може да им помогнете. Ето тук, тук са. Давайте натам, натам, натам. Минете натам при какичките там. Идете при какичките. Добре. Всеки трябва да е получил подарък. Тези книжки са много интересни. Това, което си говорихме, го пише в тях. Може да си ги прочетете вкъщи. И трябва да се учите да четете, скъпи младежи. Книги да четете. Не да гледаме само лигави видеа в ТикТок. Нали така? Ето тук има едно момче от 10 до 14. Бурче. Ето го, виж какво е Бурче. А ти как се казваш? Асен. Вижте го, Асен, какъв е силен. Добре. Елате и застанете там, за да може да ви дадат и на вас. Така. Значи ще стигнат. Давайте ги, тия 10-14 ще стигнат. Има ли някой да не знае дали е момиче или момче? Има ли някой? Добре. Добре, имат ли всички? Ела, само внимай да не стъпите тук. Всички ли имаме? Добре, вижте какви красиви. Имаме от Доганово. Откъде е друга ден? Вие откъде сте? А тук има още един, който няма. Той е от квартал Ботонец. Нали така? Квартал София си ти. Квартал на Елин Пелин е София. Добре. Сега, я една хубава усмивка, снимайте ги. Махайте там на баби, дядовци, лели, войчовци, че до година вече ще сте с по една-две глави нагоре и вече ще търсим други подаръци за вас. И така, можете ли да дигнете кутиите сега? Не като Георги, нали, гледа да не се изтърците. Айде, снимай сега ти. Снимали, добре, ма сдигнати кутии. Снимай се, сдигни. Чудесни сте. Добре, сега отидете, може да си ги отворите, да си ги разгледате и ви пожелаваме приятни празници, да слушате мама и татко в къщи. Никакви псовни клетви, защото те се връщат, вие ще бъдете псувани, ако вие псувате. Добре, сега ще изпееме ни една песничка. Христос възкресе, но днеска е Рождество. Ние ще изпеем една песен, докато си отворите подаръчетата. Ако някой... Завършваме, да. Може и две, може и две, няма проблем. Сега, значи... Вижте сега, деца. И също тези две женички там, Тинка, изчакайте, ние за вас ще дадем. Значи, ако имате, както момичето каза за Доганово, това, дето ми казахте, сега, като си тръгнат всички, ще ви дадем и ще дойдете там. Нали така? Добре. Това е. Сега ще пееме две песнички и ще... Какво пише на него? Как се казва? Рози. Айде. Хареса ли ви празника, скъпи деца? Доволни ли сте?
прибирате се вкъщи и ще изкарате прекрасно, като разкажете на всички други дечица какво сте преживяли тази вечер. Да, имаме сладки. Сестра Таня би ли помогнала? Да, добре. Там имаме сладки. Да, давайте. Пламена, така съобщение, всичките ви каним, имаме чудесна рождествена служба с нашите прекрасни младежи. Ще правим прекрасна сценка. Освен това ще имаме и други такива занимателни интересни неща. Така че ви чакаме от 5:30. Утре сме от 5:30 на това място. Елате да изкараме пак едно чудесно време заедно. Добре, айде една радостна песен за дечицата ще изпееме, защото виждаме, че трябва да са радостни, идва нова година и трябва да сте радостни, нали така?
света, което да може да спре любовта. Обичайте се, защото любовта ще ви спаси. Пускам ви за реката. Под водата и духът се днес роди.